Един от най-популярните светци в християнската религия е свети Пантелеймон. Той се чества на 27 юли. В същия ден е и църковният празник Успение на свети Климент Охридски. Денят е наричан от народа ни с името Пантелеев ден. Лъв във всичко. Това означава името Пантолеон. Това рождено име на светеца по-късно било заменено с името Пантелеймон, което се превежда като всемилостив. Майката на Пантелеймон била християнка, но бащата бил ревностен езичник и скоро след като тя починала, успял да изличи от детската памет уроците на майката. След време, бащата поверил Пантелеймон на знаменития лекар Ефросин, за да изучи при него лекарското изкуство. Светото кръщение Пантелеймон приел от свещеник на име Ермолай. Не след дълго, новопокръстеният Пантелеймон получил дар на лечителството и чудотворството и успял да спаси и излекува много хора. Свети Пантелеймон бил убит през 305 година по времето на император Максимилиан след жестоки мъчения. Вместо кръв от тялото му потекло мляко. В Светогорския руски манастир Свети Пантелеймон се пази част от мощите на Свети Пантелеймон. Свети Пантелеймоне, подражател на милостивия и приел от него благодат на изцеление, страдалче и мъченице за Христа Бога, изцели с твоите молитви душевните ни недъзи, прогонвайки завинаги съблазнителя от тези, които зоват с вяра. Спаси ни, Господи! Датата 27 юли църквата почита и свети Климент Охридски. Той е починал на същия ден през 916 година. Този ден е определен и за почит на светите седмочисленици – Климент, Наум, Ангеларий, Гораст, Сава и двамата солунски братя Кирил и Методий. Преди да бъде ръкоположен за епископ, свети Климент Охридски упростява сложната глаголическа азбука и създава кирилицата, на която пишем и до днес. Книжовната му дейност е неразривно свързана с църковната. Основава множество манастири и църкви, огнища на народна просвета и християнско благочестие. Свети Климент Охридски умира последен от светите седмочисленици и датата на неговата кончина, 27 юли, е учредена за всеобщото им честване. Добра среща, скъпи приятели! До тук, в Да сме живи, да сме здрави, припомнихме делата и почетохме паметта на свети Климент Охридски и свети Пантелеймон. Във втората част на предаването ще празнуваме по народному Пантелеев ден. Ако имате желание да станете част от този празник, останете с Да сме живи, да сме здрави! В народния календар 27 юли е отбелязан с името Пантелеев ден. На този ден в различни краища на България се правят различни обредни действия. Какви точно са те, ще ви разкажем веднага след ето това фолклорно изпълнение. Yeah.
Пантелеев ден се нарича още Пантелей пътник. Защо? Защото народното тълкуване на името Пантелеймон е път, откъдето идва и изразът Пантелей пътник. Едно от най-разпространените вярвания, свързани с този ден, е, че на Свети Пантелей лястовиците и щъркелите отлитат за топлите страни или се събират да пътуват. Близко до това е вярването, че този ден е щастлив за пътуване. Онзи, който има да пътува далеко, добре е да тръгне на Свети Пантелей, та да му е леко пътуването. Но аз ви препоръчвам да останете още няколко минути пред малкия екран и да почерпите още от добрите послания на музикалния ни фолклор. Yeah.
друго, от летните празници се празнуват за предпазване от природните стихии. В това отношение направи изключение и празникът Свети Пантелей, който често е наричан и Воден Пантелей. Той се празнува строго за предпазване от буря и от наводнение. За Пантелеев ден важи забраната да не се работи на полето. Иначе има опасност от градушка. За Пантелеев ден трябва да кажем, че той се празнува и от врачките. Но точно на този ден те не врачуват и болни не приемат при себе си. Иначе Свети Пантелей ще ги накаже. В народната празнична обредност Свети Пантелеймон е почитан и като лечител. Thank you.
да ви припомня въпроса за месец юли. Не останаха много дни от юли, така че побързайте с отговора. Утрин ходи на 4 нозе, на пладне на 2, а вечер на 3. Що е то? Отговорите ви на загадката за месец юли очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването dzdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Честит имен ден на всички с името Пантелей или Панталей. Честит празник и на господата с името Климент. Живот и здраве на всички вас! Днес имате повод да почерпите. Преди музикалния финал на днешната ни среща ви каня, скъпи приятели, да бъдете да сме живи, да сме здрави и на 1 август, когато започват Макавеевите дни. Довиждане!